Може би Розово е малката България. Може би на много места в България хората искат да живеят като в Розово. Розов ли е животът в Розово или болката и страховете заличават всички цветове? Отидохме да чуем и усетим духа на селото след големия медиен взрив. Искаме да направим за вашето село репортаж. А не, то стига колкото на оплюхти, колкото на... Не сме ли оплюли, идваме да питаме как живеете. Изкарахте на расисти, изкарахте на фашисти. Но кой ви изкарал? Еми, кой? Фашисти. Ваши колеги. Кой? Не съм аз. Вие доволни ли сте от вашето село? Да. Селото ни е с 1200 жители българи. Чисто си. Нямаме лоши работи. Чистота и хигиена има на първо място. Чисти улици, спокойна атмосфера и това е. Какво трябва да има в едно село? Хубаво чистят, хубаво паркче има. Имаме хубава природа, имаме земеделски производители, които се занимават с рози, шипки, имаме с хубава църква. Ама пот нямате. Аз смятам да стана шевен. Шегувам се. Лошо е, че няма вода, да кажем. Лятоска, когато вече става много горещо, няма вода. Има чешмичка, не пускат вода. То е лошо. Имаме голямо училище, нямаме деца. Хората вече ги е страх да раждат. Но по принцип селото си е много добро. Живот в Розово. Къщата е включена, колата лъка на пътя с ключовите. Няма етнически турци и циганите съвсем малко. Те са приобщени, нашите цигани са приобщени. Да, това е чисто българско село и малко малцество има. В Розово не е едноцветно. Има корейци, така наричат наследниците на преселниците, които дошли на времето като бежанци от Беломорието. Половината са розовци, половината са, дето им викат корейци от Ямболския край. Са преселници. 50 и коя година са почнали да идват тук. Даже и аз не съм кореняк. Е така, значи 51 или 2 година е Корейската война и един го питали откъде си, откъде си, той рекал да от Корея съм. И те вече им излезе името. Корейци. Не искаме да ги намесваме тези етнически отношения, но тези хора нямат място в това село. Ятош българуш! Българи! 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 Тия хора, къде са протестирали за тия араби, те по принцип не са кореняци тук в България. Аз не ги знам, ние им викаме корейци при селото. В Розово, селото на корейците, интегрираните роми и чистите българи срещаме основните фигури, запомнени от репортажите като организатори на протеста срещу чужденците. Ганчо и Николай са бизнесмените, чиято дума се чува най-силно и се оказва, че са потомци на бежанци. Тук казват местните, че и вие сте пришълци. Ми ние сме от Беломорска Тракия. Иначе сте бежанци. Да, но преди 100 години. Е, хубаво. И хората са направили нормално. Нищо лошо не сме направили. Добре, вие сега, какво искате в момента? Това искате да го опърте на някаква етническа основа или какво? Просто те питам, след като си наследник на бежанци. Да, обаче съм тракиец, наследник на тракиците съм. Това село, ако не бяхме ние пришълците и е тука, това село нямаше да съществува. Къде идват ни други пришълци и вие ги гоните, що? Никой не сме, чакай се, що? Никой не сме изгонили. Пак пъркате някои работи. Да се разбере, че България е за българите. Никого не сме приемали, никого не сме гонили. Те сами си додоха, сами си отидоха хората. Нето някой сме заплашвали, нето сме сакани да заплашваме. Да не се стига до някакви си насилствени изпълнения. Смисъл такъв, чупени на прозорци, побоища, трепаници и чупени на глави. Умолявам цялото село. Точно така, да. Всичко да мине мирно, спокойно. Обещаха ни, значи не коментирам откъде са ни обещали, а че след понеделник проблемът ще бъде по някакъв начин решен. Младсинството в Розово е мълчалив съучастник на неприемането на чужди хора в селото. А като дойдоха сирийците, вие как реагирахте? Ние бяхме неутрални. Ако се намесим, и ние ще станем лоши. Нищо особено съм реагирал. Просто нищо. Седяхме си толкова. Не може да дочета да спра всички хора, които... Някой за тях, всеки празва себе си. Така мисля аз. Но можеше да им дарят просто един шанс.
на децата, имаше много малки деца, можеше да им дадат малко шанс. Вие сте през една улица от тая къща и не сте отишли да кажете дайте им шанс, нали? Срещате се, ако отида да кажа дайте им шанс, всичко ще се нахвърлят върху мен, нали така? Еми какво така? Вас приятели ще ви да ме набият. Тя половин България навън. Половин България навън също може да го кажат и французи, и немци, и белгийци, и холанд, цяла Западна Европа. Да, но се случи във вашето село. Ми случи се, що сме и долу. Твоите роднини разказвали ли са ти баби, дядовци, как са били приети тук? Да, имам родословно дърво и се познавам рода, ама знаеш колко си го познавам? Също нагледаха на кръв и урина. И още нагледат местници хора. Нас. Ай, тук съм решил да направя един кладенец. Това е... Само ще бъде такова. Имитация на кладенец. Внучето ми е тук да се радва да рече на времето, че на времето имало такива неща. Да знае кой е имало на времето в българщината. Това точно не е завършено. А ви? Айде, айде. Айде в апартамента. Айде в апартамента вътре. Айде. Точно не е завършено и то ще бъде завършено. Само че от череша не е оплетов. Да, ще бъде от череша. Ще бъде от череша, не е завършено. Ей, па! Един селски двор в Розово. След това живеем, това са припитава ми. Тук съм се троял, това са бурата от баща ми останали. Ей, тъй като съберем приятели от време на време, под сливата седим на пим по една бира е тук. Ай, така, тихо, скромно, сълце. Ти в чужбина имал ли си проблеми? Значи в чужбина, преди 25 години, когато за първи път отида в чужбина, аз бях смачкан. Бях смачкан като един лист хартия. Никой не ме интересуваше дали съм българин, дали съм сириец, дали съм афганистанец, няма значение. Бях смачкан като лист на въшка. Къде беше? Това беше и това беше в в Белгия. Това, че ти си бил в чужбина и си имал проблеми. И все още съм. И са гледали на теб като на последна ръка човек. Не на втора, ами на последна дупка на кавала. Да. По някакъв начин не те ли... Не те ли прави състрадателен или напротив? Не. Настървявам се още повече. Защо? Защото смяташ, че който е куче, ще оцелее. Който не е, няма да оцелее. Така ли? Ще да коментирам. Вместо да си по-лаш, ти съвсем се... Когато в Европа започнат нас да напремат по-ларш, в Европа, когато почнат така напремат, така и ние ще ги приемем. По-хубаво да се живеем мирно, защитаваме си територията като нормални граждани. И ние искаме хора с неясен происход. Мисля, че съм ясен.